Жена загина на място, след като беше блъсната от кола в близост до пешеходна пътека във Варна. Пресече пред автобуса и не очаквах. Вие с каква скорост карате до гора? 50-60. Как по ограда на баскетболно игрище потече ток и удари 10-годишно дете? Всичко за инцидента от Великотърновското село Миндия на живо. Рекорден ръст на заразени с COVID-19, повече от 307 000 случая в света за денонощие. Най-много заразени има в Индия, Съединените щати и Бразилия. Здравейте, събедните новини по света у нас в понеделник, 14 септември. Шофьор на лек автомобил блъсна и уби жена на място във Варна. Инцидентът е станал малко преди 8 сутринта, докато жената е пресичала пред спрял на спирка автобус на един от най-натоварените булеварди в града. На мястото на катастрофата е репортерът ни Деян Михайлов, от когото ще разберем подробностите. Добър ден! Денят никак не е добър. Здравейте, намираме се на злополучната спирка. Именно тук тази сутрин е имал спрял автобус от градския транспорт. По незнайни причини възрастна жена решава да пресече и в този момент е блъсната от лек автомобил. Жената получава тежка травма и малко по-късно почива. Телефонът е изхвърчал на близо 20 метра от происшествието. Нашият екип успя да говори с шофьора на неприятния инцидент, както и с свидетели. Чуйте ги. Пресече пред автобуса и не очаквах. Вие с каква скорост карате до гора? 50-60. С колко разкарам се чвара от тук? Ами ние само когато линейката почна сирената да... Тогава разбрахме, че нищо се е случило. През целия ден скоростта, с която преминавате, е много висока. През последните дни един моторист много често минава, сигурно е с нас 100 км в час. Някои други видове нови ниски коли тук ги изпробват, като да, все едно са на магистрала. Просто наистина е много натоварено движението. Тук в момента движението се осъществява нормално, но ние ви призоваваме, бъдете внимателни и никога не пресичайте пред автобус. Той е от тук. Благодаря, Деян Михайлов, за тежкия пътен инцидент във Варна. И за още един неприятен случай. 10-годишно дете пострада, след като беше ударено от ток при игра на баскетбол. Инцидентът е от Великотърновското село Миндия. Детето е в болница в стабилно състояние. Какво точно се е случило? Ще ни каже Мирела Дончева. Здравей, Мирела! Здравейте, пусто и спокойно е в момента в центъра на село Миндия, но не така изглеждат летните вечери, защото площадът е любимото място за игра на децата. Както и сами може да видите, ние се намираме до детската площадка, точно пред нея. Се извисява съоръжението, в основата на което е мантинела. Над мантинелата баскетболен кош, а най-отгоре е поставена лампа от уличното осветление. В петък вечерта 10-годишното момченце е хванало с ръка мантинелата, а с тялото си се е опряло в ето тази ограда, когато е било ударено от ток. Незабавно е настанено в болницата в Горна Оряховица и за щастие нараняванията по тялото му са леки. Очаква се днес да бъде изписано, но все още е в шок от случилото се. Родителите му настояват за наказания за хората, отговорни за това съоръжение и за това, че до момента то не е проверявано. Още подробности вижте в следващия репортаж. 10-годишният Христомир играел баскетбол с приятели. Неволно хванал с едната си ръка основата на баскетболния кош, а с тялото си се опрял на оградата на детската площадка и бил разтресен от токов удар. Детето незабавно било откарано в болница. Моментът е в добро състояние. Има изгаряния по ръчичките и около гръдната област, където се е допрял до мрежата. Правихме измерване. По мантинелата наистина имаше ток. Съоръжението, което е едно от любимите места за игра на децата, е монтирано преди 17 години. В основата му е мантинела. Върху нея е закрепен баскетболния кош, а над него уличната лампа. Това тяло
заедно с Коша и Мантинелата, така съм ги заварил през 2003 година. За мен не е регламентирано, след като има такъв инцидент. Макар че в продължение на доста години тия тела осветителни не са имали никакъв дефект. Не съм подавал сигнал, като съм мислял, че всичко това е нормално. Веднага след инцидента съоръжението е било обезопасено и най-вероятно ще бъде премахнато. Някакъв дефект може би е възникнал в нея, но като съоръжение, ви го виждате, трябва тук да се освети на стълб, да се поставят осветителни тела. Очаква се да започнат масови проверки за изправността на всички осветителни тела, които се намират в близост до детски площадки и училища на територията на община Велико Търново. Очаква се по случая да започне разследване, а след това съоръжение да бъде демонтирано. Благодаря, Мирела Дончева, за инцидента във Великотърновското село Миндя. ЧЕС извърши извънредни огледи на съоръженията от електроразпределителната мрежа, които захранват учебни заведения. Кампанията е във връзка с началото на учебната година. Тя има за цел да потвърди, че съоръженията по електроразпределителната мрежа са в перфектно техническо състояние и пълна техническа безопасност. Искания за отнемане на имущества за близо 53 милиона лева е внесла антикорупционната комисия в различни съдилища в страната. От комисията съобщават, че решенията са взети на 6 заседания, проведени в периода от средата на юли до края на август. Имущество на стойност над 13 милиона и 800 хиляди лева е поискано да се отнеме от Веселин Денков. Той е обвиняем за принуда по отношение на разстреляната Станка Марангозова. Като поръчител на убийството на бизнес дамата е уличен и обявен за издирване Иво Масларов. Иска за отнемане на имущество от Лазар Карадалиев е на стойност 81 хиляди лева. Карадалиев е адвокат на Цветан Василев и един от подсъдимите по делото за фалита на КТБ. Поискано е и отнемане на имущество на стойност над 9 милиона лева от Алексей Трифонов. Той е обвинен като участник в организирана престъпна група заедно с бизнесмена Миньо Стайков. Над 9 милиона лева имуществото на Константин Ненов, чието отнемане се иска. Ненов е член на съвета на директорите на Алфа Финанс Холдинг и е обвинен, че в сговор с Иво Прокопиев и Иван Неков е преобразувал акции чрез покупко-продажба. Близо 59 000 са първокласниците в България, които утре ще прекрачат за първи път училищния праг. Тази учебна година ще протече в условията на непредвидимост заради ситуацията с коронавируса, но основната цел е обучението да бъде присъствено. Това заяви в Стара Загора министърът на образованието Красимир Вълчев. Той присъства на откриването на академичната учебна година в Тракийския университет. В момента за голяма част от учениците учебната година стартира присъствено. Има много малки изключения на деца, които поради здравословни причини или притеснения на родителите ще се обучават вкъщи. Очакваме 200-300 деца, така по първоначалната информация, родителите им да изберат да останат вкъщи с цел предпазливост. В момента се подават заявленията. Това не значи, че те няма да учат. На тях ще бъдат възлагани задачи, ще бъде контролирано изпълнението на тези задачи. Учениците, които се обучават дистанционно, ще могат да наблюдават уроците виртуално там, където училищата са създали условия за това. Те ще имат право и на консултация с преподавателите, които ще получават съответното възнаграждение за това. Подписахме колективен трудов договор, там заложихме включително и 15 лева часова ставка за предопълнителна работа на учителите, така че те ще бъдат увъзмездени. Училищата ще кажат, не стигат парите, те в момента имат малко икономия от пролет. Министър Вълчев коментира и носенето на предпазни маски в училищата. Според него в училищата е въведен един от най-либералните режими на противоепидемични мерки в сравнение с останалите страни. Все пак децата ще носят маски по-малко 10% от времето, по-малко от половин час дневно. В общия случай препоръчваме да не прекарват много време в общите помещения и най-вече в коридорите. От тази година заради очакваните и сезонни грипни вируси няма да се обявява ваканция, а времето ще бъде използвано за обучение в електронна среда. В този час протест на родители пред Министерството на образованието. Недоволството им е срещу маските и изолаторите в училище. Протестът следи Карина Караниотова. Добър ден, Кари, за какво настояват родителите?
Добър ден! Ден преди първия учебен ден тук пред Министерството на образованието, виждате, са се събрали родители, които са категорично против носенето на маски в училище. Знаете, те няма да са задължителни в класните стаи, но родителите настояват носенето на маски да бъде по желание. На плакатите им пише къде им е усмивката. Според родителите това дори може да нанесе травми на психиката на децата и да направи детството им един не толкова приятен период, колкото по принцип трябва да бъде. При мен е Лилия Бошкова, тя от Обединени родители. Защо сте против маските? Не смятате ли, че това все пак е превенция? Превенция е за хората, които имат заболяване. Тези, които са заразени, според нас, те трябва да носят маски. И ние сме тук, защото искаме право на избор, кое дете да носи маска и кое да не носи. По избор на родителите. И тези идеи как се приемат от министерството? Министър Вълчев е казал, че това е много малък процент, 10% ще я носят маската и не е непостижимо. Възможно, но ние не имаме в тези 10%, които ще носят в училищата, се създават предпоставки тези маски, особено от по-малките деца, да бъдат настъпвани, да бъдат мръсни, да слагат на децата, на лицата. Това е предпоставка за други заболявания. Така че искаме препоръчителен режим. А защо сте против изолатора? Ами там пък е още по-сложен въпросът, тъй като първо не се знае кой ще определя кое дете трябва да се попадне в този изолатор. Плюс това този изолатор ще се превърне в стаята на срама за децата. На трето място, там ще има деца, които са с различни вируси. Добре, благодаря ви много. Разбрахте какви са исканията на родителите. От тук те ще се насочат и към Министерството на здравеопазването. Благодаря. Карина Караниотова на живо от протеста на родители пред Образователното министерство. Няма механизъм, по който профилактичните карти на децата да се изпращат по служебен път от личния лекар в училището. Това обясни в денят започва общопрактикуващия лекар доктор Гергана Николова. Обсъжда се възможността това да става по електронен път. Децата, които не са били на профилактичен преглед през тази година, обаче ще трябва да посетят семейния си лекар. Срокът за предоставяне на документите в училищата е удължен до 15 октомври. За да бъде издадена една лична профилактична карта, детето трябва да бъде прегледано. Ако това дете е прегледано до 15 септември и има проведен профилактичен преглед и поставени необходимите имунизации за годината, да, тази карта би могла да бъде изпратена по служебен ред, по мейл или по поща електронна. Аз не мога да изпратя един документ, ако аз не съм видяла сега тази година детето, не съм го прегледала, не знам какъв е статуса, защото нито един от нас няма да попълни документ, на който не знае данните. Днес започва делото срещу председателя на Българския фармацевтичен съюз, професора Асена Стоименова. В интервю пред БНТ и БНР тя изказа опасения от липсата на някои лекарства в условията на пандемия от коронавируса. Според прокуратурата с думите, тя е всяла паника и тревога у гражданите. Исканото наказание от съда е глоба, тъй като професор Стоименова е с чисто съдебно минало и по тази причина наказателната й отговорност се заменя с административна санкция. И сега към актуалните данни за разпространение на коронавируса в страната. 27 са положителните проби за последното денонощие при направени 924 PCR теста. Това прави 2,9% заразени от всички тествани. Според данните на един информационен портал от началото на епидемията, случаите на COVID-19 до сега стават 17 918. В болница са настанени 740 пациенти. Излекуваните са с 9 повече за денонощието. Битката с болестта са загубили още 3 души. А по света, рекордно увеличение на случаите на COVID-19 за денонощие. През последните 24 часа са регистрирани повече от 307 000 нови случая на коронавирус по данни на Световната здравна организация. Най-голямо е увеличението в Индия, Съединените щати и Бразилия. Европа връща ограничения. Израел обяви, че въвежда национална карантина от петък. Тя ще продължи до края на празниците по случай еврейската нова година. Взехме решение за строги ограничения през следващите 3 седмици с възможност за удължаване.
Хората ще имат право да се движат в периметър от 500 метра от дома си, освен ако не отиват на работа, където присъствието на служители също ще бъде ограничено. Забраняват се събиранията на повече от 10 души на закрито и 20 на открито. Училищата затварят, както и търговските центрове, хотелите, басейните и фитнесите. Ресторантите ще работят само с доставки. По изчисления на Израелското финансово министерство, карантината ще струва на страната 1 600 000 000 евро. Заведенията в Лондон бяха препълнени този уикенд, непосредствено преди влизането в сила на по-строги ограничения. От днес се забраняват събирания на повече от 6 души. Нарушителите ще бъдат глобявани с 100 паунда, а при второ неспазване на мерките глобата ще скача до 3200 паунда. Франция, където през последните дни имаше рекорден брой нови случаи на COVID-19, отчете намаление. За денонощие заразените са малко над 7000. Реакцията на парижани спрямо данните обаче е такава. Притеснението си остава, въпреки това не можем да спрем да живеем. Опитваме се да живеем за мига. Други жители на френската столица са на мнение, че да се живее в страх от вируса отваря възможности за популисти и екстремисти. И това е голямата заплаха за обществото. Японската либерално-демократическа партия избра своя нов лидер. Наследник на Шинзо Абе е 71-годишния Йошихиде Суга. Новият лидер ще стане и министър-председател на Япония. Миналия месец Абе подаде оставка по здравословни причини. И към изборите в Русия. Руснаците гласуваха за местни и регионални лидери, както и за депутати в Държавната дума. Управляващата партия Единна Русия се обяви за победител. Според представител на партията, всички нейни кандидати за губернатори водят в резултатите. Тя ще разполага с мнозинство и в регионалните законодателни органи. Опозицията обаче отчита успехи в Сибир. Има съобщения за нередности. Вотът в Русия се проведе седмици след предполагаемото отравяне с новичок на опозиционния лидер Алексей Навални. Аномалии на времето в Съединените щати, безпрецедентни горски пожари в Калифорния, Орегон и щата Вашингтон. А Флорида и Луизиана са в очакване на тропическата буря Сали, която да се превърне в ураган. Гъстият дим, причинен от пожарите, покрива големи територии от западното крайбрежие. Това крие рискове за здравето, но поставя на изпитание и без това тежката работа на огнеборците и самолетите, изливащи вода над огнищата. Повече от 30 души загубиха живота си до момента, десетки са изчезнали, хиляди се евакуираха. Милиони акра земя е изпепелена. Президентът Доналд Тръмп се очаква да посети Калифорния днес, за да обсъди ситуацията с федералните власти. В Детройт, щата Орегон, много домове са напълно унищожени. Мои близки се евакуираха, надявам се, че ще има къде да се приберат. И ако в тази част на Съединените щати най-голямата надежда е дъждът, в друга той създава проблеми. В Атлантическия океан се оформи тропическата буря Сали, която се движи към Флорида и Луизиана, където дори обявиха извънредно положение. Скоростта на ветровете достига до 100 км в час. Има риск от наводнение и свлачища. Остава опасността Сали да се превърне в ураган. У нас Националния съвет за тристранно сътрудничество обсъжда измененията и допълненията в Кодекса за социално осигуряване, както и методика за определяне на линията на бедност за страната. Сред обсъжданията е и мярката 60/40, която бе разработена с цел подкрепа на работодателите в условията на кризата от COVID-19. И още внесените от Обединените патриоти промени в Кодекса за социалното осигуряване, които целят затягане на контрола при издаването на ТЕЛК решенията. В дневния ред на заседанието днес е и определянето на линията на бедност за до година. Предложението на правителството е тя да стане 369 лева. На училище в условията на воден режим и COVID-епидемия. В Обмуртак водата се пуска само вечер и това затруднява осигуряването на дезинфекция за децата. Временно решение на проблема са осигурените бидони. Утре в основно училище Даки Йорданов в Омуртак ще влязат 230 деца. Вода отново няма да има. Чешмите отдавна са превърнати в цветарници, защото не се ползват по предназначение. За да могат да спазят всички правила за хигиена, в учебното заведение вода ще тече от бидони. Помощно обслужващия персонал идват, за да пълнят резервна вода, тъй като вода в града има само вечер. По време на всяко междучасие тук ще има човек, който ще помага на децата. След измиване на ръцете им ще бъдат дезинфекцирани, тъй като
За съжаление, топла вода, когато няма студена, не можем и ние да си горим. Такава е ситуацията в цяло Муртак. Лятото даже е станало още по-тежко и чешмите с изворна вода пресъхнали. Много е трудно с туби, носим вода, други слагат хидрофори, всеки търси някакво спасение. В училището също потърсили спасение в изграждането на хидрофорна система, но фирма ги подвела, че до началото на учебната година ще инсталират. Сега им обещали да стане готова до края на септември. Там обаче опасността пък идва в това да не започнат да я пият децата, тъй като тече от чешмата. Тогава пък вече ще провеждаме други инструктажи, че водата е негодна за пиене. Но добрата новина е, че макар и по-късно, тогава вече ще има и топла вода. Антон Дончев на 90. Тази сутрин вицепрезидентът Иляна Йотова удостои академик Дончев с почетен плакет в знак на признание за огромния му принос към развитието на българската култура и духовност. Тържественото отбелязване на рождения ден на световно известния писател е тази вечер от 18 часа в зала 3 на Националния дворец на културата с празничен концерт-спектакъл. Искаме се да не забравяме, че имаме две ръце. Имаме две шепи. В лявата ръка са семената, които ако посеем, до година ще имаме кой да иде. Там са и проблемите, понякога много големи, понякога един мандат, които вълнуват. Но някога един велик човек поискал да му направят някакъв предмет, някакво послание, което като погледни, когато има тревоги, да се поуспокои. И мъдреците са събрали и му направили една грива, на която пише: и това ще мине. И на лявата ни ръка да си държим тая грива и да знаем, че тия неща, които са за лявата шепа, ще се отидат. Но ние имаме дясна шепа и в нея има желади. Дърветата, които ще се посадят, може да не минем по тяхна сянка. Но те живеят стотици, хиляди години. Това са големите проблеми на нашето време. На 14 септември отбелязваме Кръстов ден. Вярващи от цялата страна посрещнаха големия християнски празник в местността Кръстова гора. Мястото е известно като Родопската света гора и всяка година привлича вниманието на поклонници с надежда за здраве и благословия. Молитвите на хиляди хора осветиха поляните около църквата Света Троица, в която свещеници служиха до малките часове на нощта срещу Кръстов ден. Изпълнихме се с емоция, страхотно чувство беше, изгледахме литургията. Според легендата, на хълма на Кръстова гора е запазена частица от разпятието Христово, донесено там още през средновековието. На мястото, където е бил стария манастир, сега е поставен голям метален кръст, направен по настояване на цар Борис III. Пред него от сутринта се изви дълга опашка. Чувстваме се добре и действително Бог е с нас и помага. Какво ще измолите за себе си, за семейството? За здраве, за семейството, за всички. Най-вече за здраве ще помоля Бог. Кръстов ден е един от най-големите християнски празници, който се отбелязва особено тържествено. Защото с кръста човек се спасява, а ако го отдалечат от кръста, това спасение става невъзможно. Най-важното е, според мен, да бъдем малко по-смирени, да се уподобим на Христос, който ни дава най-висшия пример. Кръстова гора е сред най-сакралните места в страната. Там има многобройни свидетелства за чудеса, избъднати молитви за здраве, сила и благополучие. Днес рискът от пожари е голям, предупреждават синоптиците, но повече ще ни каже сега Ева Кикерезова. Здравей! Юля, здравей! Днес наистина отново трябва да обърнем внимание на високи риск от горски и полски пожари. Температурите в цялата страна остават по-високи от средните за септември. Вятърът се усилва тези дни и спомага за допълнителното разрастване.
на пожарите. Предупреждението е в сила и за утрешния ден, така че бъдете внимателни. Благодаря, ще очакваме подробностите. А ние завършваме с картина от Ню Йорк, където започна традиционната седмица на модата. Заради пандемията събитието ще се проведе в рамките на 5 дни, вместо обичайните 7. Организаторите се надяват, че въпреки някои ограничения, седмицата на модата ще е едновременно безопасна и успешна. Най-интересните части от програмата ще бъдат излъчвани и в интернет. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ. Последвайте ни в социалните мрежи. От екипа ни, приятели, успешен ден. Довиждане!